Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в нашия Patreon канал. Малко след това, няколко дни седмица, надявам се, ще може да видите нещата в YouTube канала ни. Подпомагайте ни в PayPal и в Revolut. Имаме ефир, надявам се. При мен е така дълго желание, чакан а, от нас и предложен между другото от вас гост, който, ако прием, че не е от нашия балон, му прави чест, че дойде тук, въпреки че е така... А, Дойде не по нормалния път. И ви предлагам това, което стана с Радан Кънев. Здравей, много ми е драго, Здравей. че те виждам. Предлагам ви това, което направихте с Радан Кънев, да го направите с други гости. Мога да ви дам цял списък с имена. Докато Радан Кънев е при Асен Генов, някой му пише, иди при Карбовски, нещо като дразнене беше. Да. Това беше тролене малко. Радан каза, какъв ми е проблема, ще отида и ние веднага, като видяхме това, и веднага го поканихме. Този механизъм е много полезен. Ако искате да видите някой гост, поканете го вие. Примерно, а, няма да повярвате, но примерно изключително интелигентният велик за мен е човек Иво Христов, който е, ще го кажа, проруски говорящ, на посек нещо тук е много езет и не идва. Ето, понеже много го настоявате в нашите чатове, с вас предлагам ви съвсем приятски, пишете на професор Иво Христов да дойде при Кърбовски. Тук имаше две-три чудесни участия с изключителен рейтинг и ние не каним просто Иво Христов, защото е русофил или защото говори честно, а защото е и рейтинг. Така че ние губим рейтинг и вие може да ни помогнете. Пишете на Иво Христо, на професора. Или други хора, които искате. Абе, иди при Карловски, иди при Карловски. Ето така се получи с евродепутата Радан Кънев и, и за мен е много, много ни е драго да го срещна. Как си? Да чукаме на дърва. Здрав, значи съм добре. Да. Първо искам да, да кажа, че ние сме едно поколение. Второ искам да кажа, че аз съм гласувал за него. На ти, ще си говорим, защото аз съм Познаваме избирател. Се и си гласувал за мен. И съм гласува за тебе, което а, вече не съм сигурен дали беше правилно. Не, не се шегувам даже. Или шегувам. Се приемал както искаш. Но, все като аз съм гласувал за Радан, мога да му задам въпросите, които искам да му задам. Надявам се, че няма. И чом си тук, надявам се, че е ясно, че няма как да се избягва това нещо. Освен това, преди малко, като дойде си говорихме, Разговорът трябва да се възстанови. Не смятам, че има какво да и ти не смяташ, че има какво да не. То не е въпрос дали имаме или нямаме. Дори да имаме какво да делим, в едно общество се води разговор. Това, което се случва напоследък в свободните общества, аз не говоря за диктатурите, не говоря за тираниите, там се случват съвсем различни неща. В свободните общества, в електоралните демокрации, там където властта се определя с избори, вече над десетилетия, може би гони две десетилетия, обществата се атомизират, балонизират, както щеш да го наречеш, фрагментират се, затварят се в собствени балони, в собствени стаи, говорят на себе си, устрастяват се, разделят се допълнително до момента, в който разговора за бъдещето, а то винаги е общо, така. става невъзможен. Т. Тоест т .е. не, се сме, се не сме в ситуацията а, на Близкия изток, където всеки убива всеки го и всеки е война с всеки го, но на вербално ниво, ако погледнеш, а, ние сме там. И забележи най-усъвършенстваната електорална демокрация на този свят, Съединените щати, където изборите са доведени до наука, точна наука, едва ли не, там е най-страшно. И тук а, моята преценка е, че политиците носим огромна отговорност. Защото ние а намерихме. Е казано, това. Намерихме в този модел на общуване в ехостаите, в балоните, на бани с ръките. при любими журналисти. Това е, това е проблема, според мен. А, не, не, а социалните мрежи го правят по-сериозен проблем. Дори няма нужда да ходим при любими журналисти, ние може да си платим на фейсбук да говорим на своята аудитория. А, и когато говорим само на своите аудитория, какво правим? Ние я а, на политически език се казва, ние мобилизираме а всъщност какво стои зад думата мобилизираме. Ние я озлобяваме, за да сме сигурни, че 100 от 100 ще отидат да гласуват. Ние търсим разделящите теми на обществото, а не обединяващите теми. Насъскваме едното племе срещу другото. За да втвърдявате. За да втвърдяваме. И от тук идва, идва следващото, което е много тревожно. Това поражда в политиците, да, казваш много общо, но това са правила на неща, които се развият в момента. Това са правилата на играта, в която играем и тя е много опасна игра. Да, Поражда се на, на, политиците интереса да гласуват по-малко хора. Защото ако ти си насъскал твоето племе на Макс, имаш 100 души племе, и така си ги нахъсал, че си сигурен, че те ще излязат. Другите не ти и, прият. и преценката ти е, че другото племе е от 93. Да. А това, че има едни други 300, значи да се махат. Те не се Те ми пречат, е. те да. Ми пречат да, да взема властта. Това казва днес И... Клаус Шваб. Широките да. маси, по-добре да не участват в изборите. И по тази причина, виж аз аз а, виждам риска европейските избори за цяла Европа, въобще не говоря само за България под влиянието включително на най-различи спин-доктори, маркетинг-специалисти, комуникационни експерти и прочие, да тръгнат в тази посока, да започне една американизация в най-лошия смисъл на думата. Ти знаеш, че аз не използвам по принцип американизация в лошия смисъл, да. тук имам един много лош пример. Цепенето. А, едно такова разделяне, и аз го виждам в момента, а, така наречените крайно-десни размахват плашила, така, Консолидират. Десни, за фашисти ли говориш? За бутачи на паметници? Не разбирам какво е крайно десни случаи. А, крайно десни, аз предпочитам да ги наричам крайни националисти. А разбирам партиите, които основно присъстват в групата идентичност и Костадинов, демокрация. Като кажеш крайно десни, аз нямате да разбереш. Ами, аз... Ще решат, че това е човек със Да, където, аз, аз в случай имах предвид Марин Люпен да кажем, да. А, но можем да имаме предвид и Костадинов. Размахват едни плашила, М -м. А крайно левите от другата страна започват да размахват плашилото на крайно десните, с цел те да се представят като спасители от фашизма. А в цялата тази ситуация разумният разговор се смачква, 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 докато накрая изчезне. И аз много държа да не съм част от този проблем, да не съм от хората, които извличат изгода от поляризацията и омразата в обществото, а да съм от хората, които дори това да не им носи кой знае каква полза, се опитват да водят добрия, стар, разумен разговор в центъра на терена, който може да обедини на общество. За това Ирадан е тука и за това си позволявам да се обръщам така, нали по ти. Въпреки, че ти се оказва, че за да дойдеш тук, едва ли не се оправдаваш пред твоите хора и казваш, ще защитавам възлици в негостопремна среда. Рдане, аз съм десен и съм гласувал за тебе. Колко мога да е негостопремна тази среда, като ти си моето поколение и, и Нойзи ти беше пиар, като ти избирахме и, и треперихме заедно с Нойзи. Дали... ти влезна на коса малко на ръбчето. Аз съвсем на ръбчето. Нали? Явно благодарение на твоя глас. Факт е, че аз следя, следя, следя канала ти, делен, следя медиите ти. А, смятам, че посланията ти са негостоприемни за мен, че имаме много различни виждания по много въпроси напоследък и това няма нищо лошо да ги сблъскаме. А, смятам, че, че много, хора, които, а, много хора, които твърдо ми симпатизират, на мен, които постоянно общуват с мен в социалните мрежи или в живия живот, а, те смятат за рупор на руски опорки да. а, и са твърдо убедени. Обеден съм, че сред последователите ти има много, няма да кажа мнозинство, не мога не е, да не кажа не хора, които директно смятат, че аз съм проводник на чуждо, обикновено американско, това звучи най-зловещо. Най-зловещо нали? най е европейското, американското, аз също си го обичам. Да, Европейското че... батитло. Е, да, дама като гледаш, като гледаш подчинено... коментарите, то е посолството, с главно п от Козия спускат, ето, аз тук си нося записки, а, следил... ами, различни неща. Съм гледал най-вече да. твои предавания и съм си водил записки а, за различни, разумни тези, с които основно не съм съгласен, които бихме могли да сбърка. Разумни, но не си, но, но не си съгласен. Да, да. добре. Аргументираните тия са важни. Съм, Искам няма да, да кажа, че това не е, е негостоприемна не среда и да свършим не. с оговорките между щабовете, нали? Да почнем не. разговора. А, ти твари, че аз съм гражданин с обратно разбиране на национален интерес. Не, сме, не, не знам какво ти смяташ за национален интерес и как аз станах обратен. Не, чета просто поста, който ти, ти, си, ти си пуснал вчера. Но, в този пост Радан пише, че не трябва да живеем в балони и той трябва да има а, uh, трябва да има сблъсък на мнения и аргументи. И аз пак ще кажа благодаря на Радан Кънев, евродепутата, че е тук в ролята си на евродепутат. А аз, поред мен, което беше 2019, беше когато влезе, нали така? Да. Тогава, по-късно и 2020, ние заедно искахме да сваляме кого? Помниш ли? 2019-2020, кого искахме да сваляме? Гешев, Борисов. Да. Костана Вердан? Те са двама. Единият е свален. Ма не заради тебе. Да. Те си го махнаха. А, сами. А, сами си го махнаха. А, да нека го говорим за нека си прави малко реклама. Може. Ли? Добре. Вердан Верадан свали Гешев? А, не, със сигурност не. Но всеки има своя принос и аз изобщо не скромни, че излишно. Лятото на 20-та година бяха най-големите протести, конкретно срещу Гешев и Борисов. През първите дни на септември, веднага след, след това лято, на 20-та година, аз се обърнах към колегите си от Европейския парламент с искане да бъде започнат в Европейския парламент дебат за върховенството на Закона в България, нещо, което не се беше случвало. Така. Значи, има комисия... разни, разни доклади, в които пише, че при нас има проблеми. Има постоянно имаше постоянен мониторинг, съвсем доскоро върху правосъдието така, да. ни, който ние тук обсъждахме доклад след доклад, по-добър ли е по-лош ли от предишния, но никога не е имал политически дебат на европейско ниво. Mm -hmm. А първата ми задача беше, че трябваше да събера 40 подписа на европейски депутати, за изобщо да започне процедурата. А, и тогава, както може да се досетиш, много подписи от Европейската народна партия, в момента в който Борисов е в разцвета на управлението си. Деше трудно да ги вземеш. Очевидно нямаше, но имаше. Още в първия списък имаше хора, от ТНП, което беше огромен пробив. Добре. Uh, което и показване някак си заложи ролята ми в НП от тогава до сега на един човек, който много често е несъгласен. Защото убежденията му, какъв е националния интерес се разминават с ръководството на партията. А също времено, аз с базовите ценности на НП спорове нямам и няма как да имам те сами това, това което е. вярвам в политиката. Uh, Логичното а, беше, че с много хора от групата на социалистите, в последствие, а, заедно с Елена Йончева, с която също имаме толкова много разлики политически, че трудно да се изборят, а, събрахме необходимите подписи, предизвикахме този дебат. А, рамките... Идеята беше да го извикате там в една комисия да го готвам. Не, не. А, имаше и такава идея, но ние имахме дебат с резолюция в пленарна, преди. Да. в пленарна зала. А тогава Европейския парламент на база на много сериозни разговори вътре в политическите групи, между политическите групи в последствие. Много ясно дефинира проблемите в българската прокуратура, проблемите, свързани персонално с личността на Иван Гешев, mm -hmm. а, както и а, много неща, които днес са реализирани през конституционните промени, които бяха прияти в България. Не съм съгласен, но. Тогава, тогава още в ГЕРБ а, Гешев беше любимец колегите ми, евродепутатите от ГЕРБ, с които имам великолепни междуто взаимоотношения и много добре кооперираме по редица национални въпроси. Разбира се, те бяха инструктирани от партията си да бранят Гешев сячески и ЕНП да има една позиция 100% категорично против тази резолюция за върховенството на правото в България. Те успяха да го бранят. Те го браниха 20, доста добре. 23 мадуши в НП, което е много, наистина много, успях да убедя да не гласуват по партийната линия, да гласуват различно. Това беше един голям пробив. Не вярвам, че това е натиск. Това е и в Може би вече почна конфликта Борисов Гешев и затова тия се отстъпили на те. Не, не да нищо, знам. нищо подобно нямаш. Може би е много по-рано от а, за, но, момента, но защо който го, а, Той беше току що избран Иван Гешев да. и, и, тогава хората от ГЕРБ го водеха на разходки в Брюксел. Ако отнемеш много време с хвалбите, да. как се Гешев, няма да може да си въпросите да. за другите неща. Така, че... Но Мария Габриел, когато се върна, това би ми е точката, основната, която Мария Габриел се върна, напусна пост на еврокомисар, дойде да в България първо като кандидат за премьер, после стана вице-премьер, сега пак ще стане премьер. Mm -hmm. а, както знаем, тя беше първият човек от ГЕРБ, който каза Гешев трябва да си ходи. И оттам тръгна тая лавина, която всъщност го свали в рамките Защото на Защото часове. Защото е близка на Борисов. Защото с Борисов вече е разбрал, че Гешев има търкания. Гешев си го свали Борисов. Сигурно си, си го мачкал доста време, но не е паднал заради тебе. Моето мнение е, че натиска от Европейския съюз беше основополагащ за отстраняването на Иван Гешев. Mm -hmm. Ключов. И не случайно, мнение, е, че Борисов си го махна сам. И не случайно не махна Ключов, не европейски говорител, беше този, който говори първи от името на герпа, не Бойко. Така ли? Това е моето мнение и няма никакъв проблем да се разминават, сигурност всеки българин си има своето. Основният ми въпрос, без да звучи заяждащо е, борихме се срещу Гешев и той падна, но не го бутнахте вие, нито ние. Ти е от улицата примерно. Борихме се срещу Борисов и той не само че не падна Радане, ами вие, Христо Иванов, не ти лично, но Христо Иванов и другите днеска му втвър... не само го изпраха, но и му втвърдиха цимента на паметника, в който а Борисов като един барбарон никога няма да падне от власт. Това според мен е, е силно казано. Първо, а, Борисов вече не е премьер на България. Най-вероятно няма и да бъде. Естествено, бъдещето крие много неизвестни, но да си позволим една рискова, Записахме го това. Да, една рискова прогноза, да. че най-вероятно няма и да бъде. А, това изглеждаше доста невъзможно много скоро. Mm -hmm. А второ. Към момента партията на Борисов подкрепя правителство с премьер от друга партия, което също е много нова ситуация. Много е нова, това, че някой има куп Но за мен, да е мен най-интересното е това, че скоро ще има премьер от партията на Борисов, който няма да е Борисов. Това е, това е готино. Нещо, което е много, много интересно да. развитие за българската политика така. в непосредствено бъдеще. Ама ще бъде Мария Габриел. Така че Борисов не е там, където беше. Ама е отзад. Който е, движи... който е протестирал срещу Борисов, който е правил политика с цел. Виж, нека ти кажа моята цел. А смяташ ли, че това беше успех? това цел е успех. Аз ще ти кажа моята цел. там ще си представ, така си дали има успех. Връщам се малко назад и се опитам да се те какви са по Скоро, това е била твоята цел. Това е била твоята цел през 2020. Това е и, по и, въпрос. И как, а, как тази цел се вързва с сегашното управление, аз думата с глобка отказвам да използвам. То се В изречението, в което казвам, че не я използвам, да. в него я използвам. Да. А, но а, използвам думата парламентарно мнозинство, парламентарна конфигурация, коалиция, която в крайна сметка има коалиционен характер. Защо да се лъжим? Да. Няма Добре. коалиционно споразумение. Е. Основната цел беше България да не се превръща в държава, в която има свръх концентрация на властта в едни ръце, а, и в един а, тесен кръг около един човек. Това постигли? Тоест, постигли ли България, ли това? да. Не. А България не да, да не а, бъде. Певски сваля интервю на, на Волгин, как да няма концентрация на властта в едно лице? А, О, окей, свалия, може би трябва на Волгин, колкото аз съм свалил интервю на Волгин. Е, кой го свали интервюто на Волгин? Пески се обажда, да, уния много, се събират, свалят интервют, ще часа пора. Много талантлив в това да казва в подходящия момент да казва, че Слънцето ще излезе в 6.55. И като гледам... Виждам, че а, търси този ефект. Да, прав си до някъде. Не, той, той Но го търси, с -свали, а, свали ли? само че свали какво го. намери? А, намери, което между другото не ме изненада мен. А, намери в почтенската си котия писмо от Ахмед Доган, в което му казаха, че няма да бъде председател на ДПС. А, така че аз мисля, че преекспонирането на Пеевски е работа на Пеевски, той е върши добре и не виждам смисъл аз да му е върша. Mm -hmm. Да не говорим за него. Не, не, не може да си говорим за него, но аз не мисля, че Пеевски е толкова важен, колкото се прави, и колкото на него сега му сега, се иска. Че не е важен, а преди време го сваляхте и, и цялата си кариера изградите в разговор срещу О, А Сега не, Пеевски не, не, не е не. важен. Чакай сега. Аз. Така. А, понеже си нали, казваш, в качеството на евродепутат, ние не се познаваме в качеството ми на евродепутат. Аз съм човек, който поддържа присъствие в медиите, онлайн и офлайн в последните 20 години. Нищичко не съм изтрил, едно изречение от блоговете ми, от фейсбука ми, нищо. Вече медийните архиви, в които съм участвал, не знам има ли ги, няма ли ги. А, винаги въпрос, който съм поставил е, е какво по дяволите е Пеевски. Да, какво е? А, защото не става дума за човек. Човека го виждаме много добре. Делян Славчев Пеевски. Не става дума за човека. Но явлението Пеевски не, е, че ПЕ не, е човек. Явлението ПЕ не е човека Пеевски. А какво е? А, ако говорим на Езика на публичната комуникация, персоната Пеевски не е личността Пеевски, е? не е човека Пеевски. Е? А е някаква проекция, моето обяснение, аз нищичко не знам, което не е официално. Цял живот работя съвсем умишлено, само с публична информация и когато някой милиционер дойде да ми споделя тайна информация, аз го пращам при други милиционери, а си говорят, Така, защото знам че когато едно Ченгеме ме захранва мен с тайна информация, то ме захранва с това, което си избрал той. И аз го знам това. Да. Да. И затова на база на, на публични данни, а аз мога да кажа моето мнение, мога да е супер погрешно, но са се натрупали доста неща през годините, а, че това е една проекция на българските тайни служби в политиката, която е по мое мнение пак на ръба на легитимното. Аз не харесвам, когато в едно общество, Службите му за сигурност имат прекалено силна проекция в политиката. Това за мен е опасно за обществото. Ще дам обратния пример. Моя е партиен шеф, генерал Атанасов бил е шеф на тайните служби. Да. Напуснал е тайните служби, влязал е в политиката, станал е депутат. И вече не е Ченгет това не ми и той както много бивши така, ченгета, сега ти сега, да, както ти... много бивши ченгета, той прави публична политическа кариера. Въпросът е колко хора в българския парламент в момента са с карта на Данс, докато депутатстват. Много или... ми харесва да. този въпрос на Радан. Колко? Аз нямам отговор на никакъв. Нито ти дефинира нещо, да. което аз не съм мислил. А колко хора бордовете на банките? А колко хора в бордовете на медиите? Не ченгета от оная държавна така. Съсем, а съвсем, ченгета, значи, ченгета. съвсем друг въпрос е колко разлика има между оная държавна сигурност и този данс. Има, Дали да. не е само по Те са много пазарно устроени, да. да. Те не бяха много пазарно устроени. Не, тие са много пазарно устроени. Каналите за търговия с наркотици с арабския Ето защо свят сега сега, не са създадени от съм сбъркал, защото той зададе много важен въпрос. Колко човека в парламента имат карта на данс? Това ми попита. Това попита. Колко човек, колко ченгета има в медиите, колко човек има в банките? Можем да продължим и с други бизнеси, но банките и медиите са най-важните бизнеси три, три, три в една държава. Три места, които на, да. надолу ясно, че може да правим списък, нали, да. и до осъменителните станции. Не може чак. да питаме и колко има сред наркотрафикантите, но там знаем отговора. Всичките. Е, в този смисъл, все като Пеевски е сим, персоната, която символизира това, вие взехте възта, не можахте да се справите с него и той се яви командори. Така изглежда от телевизора. Аз мисля, че не е точно така прав си за ползата, в която той е той продава. Но да се върна на, на мисълта си от преди това на концентрацията на властта. Има примери вече и вътре в сърцето на Европейския съюз за това, че концентрацията на власт в един човек или в един много тесен економически кръг може да обезсмисли демокрацията. Пак го кажи, а, кое ще замисли, ще концентрацията обезмисли. на власт. Винаги е така. А злоупотребата за група, с вас дългосрочна. Ще в един момент обезмисли демокрацията. Аз вие ги давам примера с Унгария, защото е най-фрапантен. Пак, пак, да, тук, тук да. се изметнаха концепциите. Фрапантен, но в правилната не. посока. Ето. Значи, ти казваш, нямаме, ли, демографията, нямаме ли... много противоречие, ми ето ти едно противоречие въобще не сме стигнали до там Украина. Се власт. Не сме, сме споменали Русия, до не сме споменали Украина, сме споменали Штатите. Е защо даваш за пример, а, че там се концентрира власт споменаваме... и това вече не е демокрация. Защо Унгария се справя добре, балансира, демографията и се подобрява? Що ми го даш това Сега, за пример? Аз че? дали Унгария се справя добре, мога да се върна след малко, защото това не е въпроса на концентрацията за власт. Тя економически справя катастрофално. Но това е последица на голяма степен отново на това самозабравяне. А какво прави господин Орбан в, в Унгария? Не се сручай там. Дай, дай тук е, на нашата територия. Сега. Ти казваш. Да, Ама не, защото наш Борисов това искаше и не му се получи. О, а, това, това събира, беше Орбан, а, шах да го сум, да, установява, установява контрол а, върху публичните медии 100%, 1000%. Така беше и при Борисов. Да. Върху частните медии първоначално 80-90, в момента е вече колкото върху публичите. Как Борисов, така ли? Върху съдебната система. Борисов това? Не, Орбан. Орбан. А, Орбан. След което прави мажоритарни избори. Ето, тук аз имах и много голям страх в един момент. Това нещо да не се случи в България. Да се случи? И то благодарение на, на Слави Трифонов. Дали е -е -е. той не игра играта на Бойко, се чудех, не знам. Както казах, нищо неофициално не знам. Да. А, но а, Орбан направи мажоритарни избори, за да гарантира, че една по-раздробена опозиция не може да го свали от власт. Забележи, раздробена опозиция свали от власт Борисов. Така. В никакъв случай не го а, така елиминира политически, така. той остава най-силният политически лидер с най-силната партия България, така. но няма мнозинство. Мажоритарните избори дават на първата политическа сила сравнително лесно мнозинство. Добре. По този път Орбан установи контрол върху две трети от парламента, промени конституцията и назначи изцяло свой конституционен съд. Всички конституционни съди от неговата партия в един ден. Забележи в България, и това беше голям спор сега при избора на българските конституционни съди, въпрос, да? Да. има една, едно застъпване на мандатите, за никога да не може да се изберат на куп всичките. Така. Точно това нещо обаче се случи в Унгария. Беше избран пълен състав на Конституционния съд от партийни послушници на Виктор Орбан, за да има той личен контрол върху тълкуването на унгарската конституция. А ето тук вече а, говорим за концентрация на власт, която по всяка вероятност прави отнемането на тази власт с избори невъзможно. А, нещо като Ердоган, но в Европейския съюз. Не казвам като Путин, защото там много отдавна демокрацията е абсолютна фасада. А, и не мисля, че голяма част от гражданите на, на Русия са против този факт. А, те си живеят с него по техен си руски начин. Да, си. Нали, ние знаем, не. че те са, Русия непонятна за нормалните хора. А, така че. Не си прав Не. Аз не се опитвам да, да. да я промея да не влизаме в момента в това, но за мен имаше ясен риск. Вучич в Сърбия. Абсолютно едно към мен. Абсолютно едно към мен. А, а у нас е история. Не? У нас това нещо, аз виждах реален риск да се случи да. през господин Борисов, така. да има такава свръхконцентрация на власт. И да, и това нещо беше спряно. Моята версия, може да кажа, Съм да. много по-кратко от теб, за него време. В България се случи така, че хората, които изградиха кариерите си като опозиция и отрицания на Пеевски и Борисов, не само ги прегърнаха, те ги изпраха, разрешиха им, по-скоро на вас, ви разрешиха да седнете на маста с Борисов и Певски. И от тук нататък това, този триумвират, според мен, е, са двама, двамца, двама барбарони, Певски и Борисов. Тези двамата, от тук нататък, медии, Конституционен съд, Народно събрание, правителство, всичките държавни поръчки от санирането до това, всичко това се прави отново и отново от Певски и Борисов. Плюс. И тези ППДБ-та mm. са просто един малък плюс. И те ми излъгаха. И тук идва моето заяждане. Защо, Радане, ми излъгахте. Не мога да не го задам. Между другото, обявявам, че вашите въпроси са доста, доста приятни, които ми праща екипа. Опитайте се, колкото сте в Patreon, да ми пратите малко въпроси, да видя, Радан, че не са мои точно това въпроси, а са на хората, които... Не, не аз... А... Да. Първо смятам, че тази, тази картина, която рисуваш е напълно, напълно легитимно нарисувана, нали? познавам и други хора, които мислят по точно същия начин, да. хора, които са гласували за мен, които може би ще гласуват за нас отново, може би не, по точно тази причина. Да. Аз, както ти казах, моя прочит на ситуацията е различен. Той не е прекрасен, не е захаросан, не е розов в добрия смисъл на думата. Какъв е твой прочит, Вие не извъхахте вие, както моя... бях, ще ги бутаме от вас, а управлявате с тях. А, моя, прочит, повече... а, моя прочит а, между другото аз съм в много комфортна позиция, защото съм а, със сигурност първият човек в нашата общност. Като тук включвам и демократичен България, продължаваме промяната, че и други хора, които а, мислят като нас, в политически, в социален план. А, първият човек, който категорично каза, че без сътрудничество между Герб и демократичен България продължаваме промяната, тая работа няма да стане. Ти го казах. А и го казах веднага след началото на руската агресия не, в Украина. Защото, не. защото тя промени цялата европейска политика издано а политиката на периферните, по-застрашени държави, каквито, каквато е България, или вътрешно много по-уязвими и на руска пропаганда, но и на съвсем твърда руска инфилтрация, а България е безспорно в най лошо положение в целия Европейски съюз от тази гледна точка, няма как да продължиш, както казват американците, бизнес as usual, да продължиш както до сега, а, в момента, в който в Европа се разгаря война, която там където се разгаря от мащабите на първата световна, естествено да. тя е локализирана, но е абсолютно пълномащабна чудовищна касапница, в която са вкарани пълните ресурси на два огромни народа, да. а, като единия от тия народи а, населява държавата втора по въоръжение в света нали? и, mm -hmm. и първа по брой ракетни глави. Mm -hmm. Така че не може това нещо да се случва а, и ти да седиш и да се правиш, че нищо не се е променило в политиката. А, ами, може е. би е от този ден, 22 феврари, бъркам. Бъркаш. 24 февруари. 24 февруари. Но тя феврари, не почна тогава. 22 година. Факт фактът, който също си заслужава да се коментира, че войната е от 2014 година. Ако Русия не беше излъгана от не. Меркел и Оланд, нямаше да има не. война. Това го казват вече доста американци, доста западни. Така че в момента в момента да се оправдавате да, с войната, че да. сте се сглобили не, не, с чакайски. Чак това защо има война? Кой е виновен? А Кой нападна? Какво следва А ли ви от тук? оправданието какво се кушатите с тези, с които се борихте, нас? човек? Вие се борихте а, срещу тия мен, хора и се глушахте. За мен на 24 февруари управлението в коалиционен формат с БСП и ТНА трябваше да свърши на този ден, защото нападението беше сутринта. Да. А, на същия този ден а, това, което трябваше да се случи, е да се потърси или формат на широко национално съгласие, а, или формат, продължаваме промяната, демократична България, ГЕРБ за който настоявам през една поредица провалени парламенти в интервюта в най-големите телевизии. Мен са ме разкъсвали моите хора заради И това, че ти ние разтурваме ние парламент след интервю. Торисов че веднага е трябвало заради Украина да се съберем. И това за е две, две причини. Едната за да... е заради заплахата за националната сигурност, която войната представлява. Втората е да се върнем на концентрацията на властта. Безотговорното разтурване на няколко парламента поредни в България. Концентрацията на власт на Борисов не се промени. Създаде, създаде концентрация на власт и то. Той не... ви даде парче от баницата, и вие сте много доволни не. и спокойни. а Сега ти се опитваш да ги позачистиш малко не, не дай. Чакай, Трай, за да, за да не мизиме ми основното оправдание, моля ти се. А, за мен, естествено, то не е оправдание. Първо, защото аз не съм взимал тия решения. Второ, защото пак казвам, аз съм призовавал за тях от преди това на Цената на значителна. Той шеф ли е на, партия, на подкрепа. Концентрацията на власт в ръцете на Румен Радев е една много нова а, ситуация за България. Никой в, никой в България няма ще обществени средства в той просто беше на власт, защото нямаше кой да формира правителството. Как няма обществени средства? Мине, тези служебните правителства бяха уж за малко и те трябваше да, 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 Значит, спрат. Те, са разходвали, но на цената, на те са разходвали, бюджетни средства, точно колкото всяко редовно правителство. Оправдаваш ли това, че вие се сгубите с Борисов? Оправдаваш ли тем... го в себе си като човек, като политик? Оправдаваш ли го? Има ли да, оправдание? Мятам... Войната и концентрацията на рада. А, аз мятам, че това е наложителното решение за българския национален интерес. Uh, правя го като човек. който... Е доведе до някакви успехи, това нещо след бутането на паметник като, и разделение като, между тебе и мен. Като човек, който не е uh, участвал в тия преговори, мога много лесно да застана на луксозната позиция, която е, uh, която е да нападна своите хора да. за това, че те са влезли в тези преговори, но няма да го направя, защото аз ама вярвам. Те, ама те обищаха друго радане. Че те Когато Христос казва: никога да, няма да. се колираме с, с тия двамата, и после по едно време седи и мишкува за тях. Те са нещата снимка непрекъснато. Е, нали, все пак политиката знам, че е изкуство на възможното, но не може да ги бориш 10 години от 2010-2014 ги, ги борите тия и аз ги боря и, и 20-та ги борихме и в един момент, оп, и някакво прекрасно гушкане. Защо? Кое, кое оправдава това нещо? Война? Радев, не, това са според на, мене на първо, място, и мисици, на първо място е желанието да седнете на масата с Певски и Борисов и те дори ви поканиха. Не, на първо място необходимостта... Не лично. Да, необходимостта държавата изобщо да се управлява. А, защото ние сме парламентарна демокрация с пропорционална система и аз тук ще добавя слава Богу, защото мажоритарните системи създават а, на база примерно на 30% от вота, 70% от депутатите. Това е супер опасно. Нормална е в една пропорционална система, както е в Белгия, както е в Нидерландия, както вече и в Германия, между другото. Германия отдавна не е двуполюсна демокрация, както е в Австрия и къде ли още не. Швеция, Финландия, говоря само за държави, които наскоро имаха избори. Испания, в която видя как се създаде мнозинство, накрая с с сепаратистите на Почдемон трябваше да подпишат споразумение за амнистия на осъдени хора за държавна измяна. С такива големи кръци никой не е подписал споразумение. И той вие не сте подписали. идея, още го нямате червен. Споразумение червите, няма. Не може би, те са над 20 години на да власт. Когато, когато, си, и... когато си парламентарна демокрация, аз смятам, че партиите излъчени в парламента имат императив да създадат мнозинство. При с... определени условия, а с кого? С Костадин. Е, не. Виж, тук ме губиш. А тук ме го защото наистина говорим а, а, за абсолютно полярни възгледи за това как трябва да се развива полярни обществото. Полярни възгледите с Борисов и тогава вие трябваше да развивате обществото и искахме да го развиваме. Не, Заедно без Борисов. С, Беше а, също толкова полярно. С, с Борисов а, сме имали и мисля, че все още имаме. Трябва да говоря за себе си. Тук е доста полярни възгледи за това а, как се упражнява властта. В сегашната ситуация има две неща, които искам да отбележа, за да бъде нали, пълноценен този разговор, доколкото е възможно. Едното е, че има много, много сериозен контрол вътре между участниците в това мнозинство. Той на момент и дори прави управлението леко неефикасно, но за всяко назначение, ма говорим за заместник директори на ВИК някъде по страната, темата се дига до парламента. Като обещавахме възстановяване на парламентарната република, може би не си представяхме колко трудно се управлява в една истинска парламентарна република, защото бяхме позабравили. Второто нещо, което е супер важно, защото, нали помниш, аз съм бил в коалиция с Борисов в лидерска роля, не като сега, като евродепутат, а в лидерска роля като депутат и ръководител на парламентарна група в нашия парламент. През 2014-2015 година. Тоест аз знам а, за какво става дума. Има една огромна разлика между тогава и сега. Освен, че тогава Герб беше доминираща партия, всички други бяха малки, много но малки, тя беше голяма, можеше да си подбира партньори. Докато сега е една от две големи политически сили в парламента. А втората разлика, абсолютно определяща за българската политика, е, че ГЕРБ и ДПС имаха мнозинство в парламента. Ти сега казваш, управляват Бойко и Пеевски. Да. Тогава управляваха Бойко и Пеевски, защото имаха мнозинство в парламента всеки един момент. И всеки един момент Борисов можеше да направи байпас на мнозинството си с реформаторския блок и патриотичния фронт, като се разбере с ДПС. А, това правеше голяма степен и безмислено всякакво коалиране с Борисов, защото реалната коалиция, то все повече почва да изглежда като една партия, е между ГЕРБ и ДПС. И тук а, идва, а вие такива, тук вие идва големия въпрос. В Айде да се съгласа за нещо с теб. Айде. Стига сме спорили. Молите. А Какво прави Пеевски в... Какво в, в, прави? За малко ще я кажа с глобка. Да. А, в а, мнозинството. Да. Мнозинството е без ДПС. Има нужда от ДПС за конституционни промени. Да. Чудно. И ние и тогава седнахме и говорихме, беше Лютви Местан. На едната среща се появи и Певски, това е единствения случай, в който сме се виждали така, в една стая с него. На други срещи бяха други хора лидери от, от ДПС. Имахме нужда за 160 гласа от ДПС. Ситуацията сега е същата. Тя, между другото, се дължи на една болезнена, бих казал, тъпа ригидност на БСП по конституционните въпроси, но, но БСП пък мисля, че изобщо не си струва времето да се обсъжда, докато ДПС си струва. Но, къде но, извън... Госпожо Нинова, чухте ли го това? Но извън а, конституционните промени, след това, примерно, избор на Висше съдебен съвет, две трети, това е мое предложение, а, в предишните конституционни изменения, да са две трети за избор на Висше съдебен съвет, за да не може една управляваща партия да си избира Висше съдебен съвет. И мисля, че това е правилно. Но за другите въпроси ДПС не е необходимо. ДПС не е част от некоалицията и от некоалиционните преговори. ДПС дори не гласува за правителството. Гласуваха само Карада и пеевски знаков. Това са на, на Доган Номерцата от 1992 година. Верно. Както каза набори, сме, помним Верно ги. Тия, е, да, да. Тия неща. А, ченгиджийски пениси. Но тук въпросът е защо. Непрекъснато присъства не просто фигурата на Делян Пеевски, а партията Движение за права и свободи в политическия процес на сформиране мнозинство. Аз съм малко надалеч. Гледам тези неща през медиите, телевизията, говоря естествено а, с колеги, депутати, лидери а, и така нататък, а, но не съм вътре в а, процеса. Това, което аз виждам е, че Бойко каза, аз съм женен, извинете. Нали? Аз вие съм женен? С... Да, вие взимате мен. Това е следната покания на гости в ти си женен и да кажа, нали, Майла бе, жена си. Възмутително, това се Или нещо ще правим много нередно там в тази да. къща. Да. Нашите хора казват на Борисов, ние се разбрахме работи мнозинството, има правителство такова, каквото сме се разбрали добро-лошо, Той има определени приоритети, за които сме се разбрали добри-лоши, един ги харесва, друг не, едни се изпълняват успешно, други не. И Борисов казва, извинете, но аз съм женен и ще си водя булката. И понеже сме евроатлантици, каквото и да значи думата евроатлантици, булката колечко. е мъжка. <laughs> да, булката а, е мъжка. В случая, нали, може, тогава ако кажеш е женска, няма проблем, ще ги сменим. Аз трябва да изпълня едно задание, което ми дават зрителите, да не прекъсвам гостите си. Мисля, че... Ето, става е скучно. Става скучно. Аз, а... <laughs> да. Аз съм страшно от Аз им горе, ако не ами ме Тогава прекъсваш... Ще се опитам да те прекъсвам. Освен това, продължавам да твърдя, че те задават много добри въпроси. Освен Но, това, парламента не ни дават по една минута за изказване. Идва и тука? Се... Идавай, тук и да и ние се връщаме, компенсираме. Както виждаш, до, до, до тук беше не съм те прекъсвал. Имам... За да не говориш оперативно. Ти си свършил много работа, ти явно не си имал много възможности да се отървеш от Борисов. Продължаваме да искаме да се отървем от Борисов или не искаме вече? Да, не. Искаме ли още да се отървем от Борисов и Перски? Да се отървем от Борисов и Перски. Това могат само избирателите в България и Доган да, те да го Те не го направиха. Той между другото, се оправдава с вас. Борисов, Защото вие избрахте Борисов като най-голямата партия. Какво повече да го нападам аз? Не, не, и забележи устойчивостта. Това е, това е наистина но, феномен. Но чакай, да не говорим оперативно. Да говорим от мора... морал. Морал на Морал, кой говори? Аз не бива да говоря за морал, точно аз не. Нещо в ви, не видиш трака, че не постъпихте правилно че ни излъгахте директно. Това ми е директен въпрос. Защо ни предавахте, беше нали, то обидение? а не, не, мислите ли, че постъпихте... Абе, не си удържахте на думата, да бъда по-мек. Не си удържахте на думата. Трябваше да арестувате Борисов и да го... И никога да не се съчетавате с него. А то стана съешаване, не просто съчетаване. То стана пране. Те си простиха. Кирчо прости да съда, Борисов му прощава съда. Те се гушнаха в името само на едно. Украина? Няма нищо общо, според мен. Президента никога не е констрирал толкова много влас. Можехте да измислите нещо друго. Можете да отидете на избори, защото сега от тук нататък О, според мене, е. Вие избори, няма да видите повече. Това не е заплаха. Аз си мисля, че няма повече да избирам. Аз няма да гласувам повече за хора, които се бореха с Борисов, после го изпраха и се гуснаха с него. Не ми се сърди. Правя го това. Добре, да отговоря на, на въпроса съвсем, за, съвсем за накратко да. към, към днешна гледна точка, да. както и когато се създаваше кабинета Денков. Не към днешна гледна точка. Все пак има две, да. две явно две гледни точки. Преди и сега. Не предадохте ли нещо себе си? Тогава, когато се създаваше кабинета Денков и днес в навечерието на ротацията, в която Мария Габриел трябва да стане премьер на България, аз мятам, че беше взето едно много закъсняло на решение. Защо казвам много закъсняло? Защото имаше един парламент, в който промяната сама имаше повече гласове от Герб и можеше да разчита на демократична България. Имаше следващ парламент, в който промяната и демократична България заедно имахме повече гласове от Борисов. Да. А ние не успяхме да създадем тази управленска конфигурация с Герб. Когато бяхме по-силни, наложи се да я създадем, когато бяхме по-слаби. За мен. А това е закъсняло решение, продължавам да мисля, че това че е беше правил. правилното и отговорно правил. решение. Да. да или не? Беше ли наложено това решение, беше и наложено отвън. На вас, Гали от посолството, Гошо от посолството, не знам кой е бил. И Що, Гошо не, от почивка. И, да, защо не? Защото в един момент наистина смятам, че. Как се казва съвестта на политиците? Как се казва това? честността на политиците отиде наистина на почивка, защото вие какте ще го махнете, кълнахте се, вие ние не сме толкова тъпи, казва Христо Иванов, да се съчетаем отново с Борисов. И така съчетахте, че мене ми се взриви главата. Маса, Натиснаха ли ви, да или не?